Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Тунинг предизвикателство. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още такива клипове, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Бля, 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 бля! Специално ще хвана к***а вируса и ще се промъкна в дупница някакси, да се зараза в тебе. Аз съм със здрава имунна система, споко. Няма значение, аз като ти се изкашвам в лицето, колкото и да ти е здрава, ще те разболея. Така че... Да, защото ще се доближа до тебе да ми кашаш в лицето. Ама ти няма да знаеш, че брат, ти си толкова нисък, че дори в лицето не мога ми си изкашваш. Аре, моля ти се. Монстър, освен да си направи един селам с две филии. Какво не може. Еш, как бе, брат, му намажем сиренц. Голям готвач си, да знаеш. Гордън Рамзи! Мога да готвя по простите му гозби. Лещи мога да правя боговици. Вау, точното е много трудно. Еми, ти това не можеш, брат. Ти ще попадеш кухнята, аз ти казвам. Добре. Знаеш какво, като мине... Няма да се надготвяме. Няма да правя състезание с готвяне. Защо не? Бъркали се, брат. Айде. Взема се спъна с тенджерата и да трябва да чистя после малко. Добре, кажи ми как може да се спънеш, като ти си почти залепен за земята. Защото съм нисък. Е, точно заради това не трябва да се спъваш. Ела на откритото. Ей, какъв прекрасен залез. Чак ме яд, че не мога да те гръмна. Къде си? Ето ме. Чай, ще ти пратя сигнал на ракета. Ага, ти даже се склава, брат. Чакай, направи място да каца, да не го ще... Направи място да каца, е колко повече място искаш. Добре. Защото то хеликоптер обича като каца да си чупи предните стекла. Това твой ли е хеликоптер? Не моля? Твой ли е тоя хеликоптер? Абе, аз имам всички хеликоптери в игра. Ехе. Продай ги. Не можеш. Е, това ти подарявам, пилотче. Нали знаеш, че не те виждам, 100% е среда бръзда, ама не виждам. Знаеш какво ще карам на фърст пърсен хеликоптера? Какво? Какво ще карам? Хеликоптера. Ще се разбием! Бля-бля-бля-бля-бля. На фърст пърсен съм да се върши. Ай, това нещо му лекаце във водата. Ама ще се разбием! Окей, не съм пърсен. Бах ти пребарат. Ужас. А, гледай къде го спавам, иначе ме стреля. Ще взема парите. $400! Кой ги е изсипал, бе? Корсто сигурно. Той си ги държи на сега. А, оцелен съм. Влизам. Не, защо е? Имам 8 милиона. Аз върта първи, защото го усетих рипъра. Как ще ми дойде в ръчичките? Ще ти дойде в ръчичките. Знаеш какво ще ти дойде в ръчичките? Е такъв. Не, Саш, видиш ти как ще взема един... Генерал Монстър ще спечели... Дилечи от лотарията. Пари, дай па, не бе, ма... Харпи! И то малко. Безполезното колело, аз няма да въртя, няма смисъл. Аз ще въртя трети за щастие днес. Айде, кола. Та жена, какво се блъска в мене, бе, брат? Наглата сервитьорка, ръца, ако беше такова, ще да... Узаптия. Код 140 бора, а... А, така, залей помръсно. Ай, 200 000 минус шорт. Айде, мой ред е да печелиме колата. Удри! Ехе, замина. Е, 30 000 поне. И. Мистери. 20 000 чипа. Днес никой нямаше късмет. Чакай, значи ще купуваме коли от Бени, така ли? Добре, айде влизаме в онлайна магазинчето. Така. Айде към казиното. Така, влизаме. Ай, то вътре има доста по-готини коли. Така, $200 за поправка и... 500 000 за къстъм Итали. Бум. Така. Сега имаме много повече тунинг, но парите ми паднаха на 6 милиона. Това беше болезнено.
Аз се надявам моето да не е болезнено, защото... А, супер ефтин кое. Така. Front bumpers. Охо, я гледайте колко повече има сега, когато сме на Бенито. Уууу. Директно си му лепи най-скъпото тука. Отзад по същия начин. Двигател. Бум. Тая кола по принцип е доста бърза. О-о. От два успуха е така на 4. И тия тука са хубави, ама това тука е по-добро. Чакай, това е предния. Ето така. И тук е задния. Мале, той е брутален. Худ. Така, да видим предния капак. Ти изобщо да ги слагам ли? Я по-добре не. Ами целият капак. Карбонов. Я да видиме. Олеле. Ай! Този или този? Този тук ми хареса повече, него ще сложа. Така, интериора! Най-интересното нещо при Бенито. Така, да видиме... таблото. Имаме карбоново. Това тук изглежда ужасно. И това... състезателно. Ето го как е по принцип. С мултимедиа, бутончета. А ние ще го направим и така. Там до има някакви неща, не ги знам какви са. Слагаме го 36 000. Уляля! Я да видиме сега. Скоростомер, глупости тука, как ще ги направим. От това минаваме на това. След което врати. Алуминий. Карбон. Просто цвят. Втори цвят. Алуминиева отново и карбонова. И разбира се, че карбонова. Само не знам тази дупка защо е така. Седалки. Имаме боядисани, спортни, карбонови. О-о-о-о-о-о. Тия тука са готини. Разбира се, че ще вземем най-скъпото. Само не знам защо е в зелено обаче. А, има го и в червено. Е, в червено ще го вземем. Така. Вуанчето. Уу. Това е като вуан за компютър. Формула. Те повечето са формула влани. Ей, този тук е готин. Да разгледаме обаче и останалите. Ей, то за рали ще сложим. Бум! Ха, цветовете на таблото. Какви да бъдат? Червени. Roll cage. Задължително. Принципно, това пречи за стреляне от колата, когато гледаш назад, обаче доста помага, ако катастрофираш. И това от интериора. Минаваме на светлини. Така. Отдолу неоните ще бъдат червени, разбира се. Ей така. А, имаме зелено ливари. Е, това що е със синьове? Често казвам, най-това тук ме кефи най-много. Защото не ми променя цветовете, кой знае колко. Отзад това го правим черно. Пребоядисваме, разбира се. Уууу! Всъщност в черно тая кола е много брутална. Ама не. По-скоро не. Я изчакайте, може пък да не е червена. Да пробваме така. Да минем към втория цвят. Ей, така ще го оставя аз. Това е цвят на седалките. О. Ей, така. Ще ги оставим. За да си пасва с външния вид. Покрив. Антена. Такива. И цялото така. А. С карбон, не. По-скоро ето така ще бъде.
Много не ми се иска да слагам най-скъпия спойлер, защото не ми харесва най-много. Или пък също с него да сложим. Не, чайте, сега ще разгледам. Този е с ливарито. И този, но текста е в бяло. Ей, то ще бъде. 18 000 за спойлер. Спортна, състезателна трансмисия. Турбо задължително. И сега гумите. Тук имаме ли бяло за тая лента? Я да видим. Май не за жалост. О, не, защо няма бяло? А, ето го бе. Бяла линия. Слагаме и текста. Аз съм готов. Окей. И аз съм почти. Да, и аз съм готов. Уху! What? Ага. Василя, ти са тъпи, тъпи. Някой ми открадна 10 000! Кой бе? Събрали ли сте? Върнах си ги, върнах си ги. Да. Майко! Събрали ли сте? Защото май няма да сменям колата. Абе, Василя. Шорт, той е бил изпратен от тебе. А, верно ли? Само Шорта ги прави тия мизерии. Но ясно. Майко! Майко, каква е тази пат, където държи, живе? На котото му закача налегналия полицай, защото не си я вдига. Бай монстъра, различен от всички, с мотор. Жълт мотор, запали, който прилича на старческа секция. Ама ти няма значение. Така. Аз не разбирам много от мотори, така че не знам какво да коментирам по него. Какво? Казах, че не разбирам много от мотори и не знам какво да кажа за него. Ими брат, ще ти кажа, че... Брат, не ме кажа, купувам втори такъв мотор да видиш разликата между нормален и този. Е, със сигурност има разлика, ама... Да, има разлика. Добре, кот се отвори всичко да видим твоята барака. Леко. Ехе! До това, ако надупчиш колоните, ще избягат прозорците, бе! Това е хидравликата. Я да видим вътре. Така. Влана, брат, си го направил, все едно аз съм го правил. Явай. Ужасен е. Сложил е някакво кюфтенце тука. Добре ли, че е хубава е колата? Ста. Я имаме двигател отпред. Брат, това прилича на тромбон или на кларинет, не знам. Вау. Добре. Забавно се е получило. Шор, давай твоя, ама я го изкарай по-напред да не удари и другите коли. Е, ти точно за твоите котчета удари моите, ама... Единствено на твоята цвета не ми харесва с ливарито. Така, я отвори. Долърчета за джанти. Интересно ми е двигателя къв ще е. Аре бе, нещо не ти работи дистанционното на твоята. Не, аз друго правя, чак. Да ти засъхне, мами, колата. Добре, готин двигател. What? Майко! Значи на коцето колоните, ако бяха много, то това тук не знам. Виж отзаде какво ста. Виж отзаде какво ста. What? Мале, мале, мале. Така, ето я и моята кола, която е единствената спортна тук. Така, отваряме. Може да я видите отвътре, ако желаете. Ето отзад. Отпред. Какво е това, бе? Каква е тази електроника, бе? Бати електричката. Двигателя отзад. Това са някакви други глупости. Откъде да знам аз? То двигателя не се вижда реално. Той е... Да, точно. Като... Не знам, обаче отвътре е много готина. Ето ти хубав интериор, Васи. Е, моят интериор е почти същия. Да, бе. Добре, мой е по-хубав, да, прав си. Разгледай останалото, е, животно. Отзад същата работа като на мен отпред. Разликата е, че двигателя ти се вижда. Да. Та, кола твоята няма броим, защото ти дойде с мотор.
Днешния брой. Така. Мале, зеленин такъв. Добре, тук вече ще бъде оспорвано на кой клад е най-готина. Така че линк за гласуването ще има долу в писанието, да не забравите да отидете и да гласувате. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да скрите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!